Представете си три сенчести фигури, събрани в полумрака на човешката природа. Те не са чудовища от приказките, а по-скоро познати лица, чието черти са изострени до краен предел. Тези тримата представляват тъмната триада – нарцисистът, макиавелистът и психопатът, всеки със своя собствена мрачна харизма и начин да влияе на света около себе си. Първият, нарцисистът, е като огледало, което отразява само собственото си съвършенство. Той влиза в стаята, обвит в мантия от самоувереност, и очаква всички погледи да се насочат към него. Неговите истории винаги са за неговите успехи, неговите постижения, неговата изключителност. Той е като пищен, но самотен цвят в градина, който жадува за възхищение и не разбира нуждите на останалите растения. В отношенията си той търси отражение на собственото си величие и може да обезцени всеки, който не го постави на пиедестал. За него другите са публика, а животът – негова лична сцена. Вторият, макиавелистът, е тихият стратег, играчът на сенки. Той не търси светлината на прожекторите, а предпочита да дърпа конците зад кулисите. Той е като опитен шахматист, който винаги мисли няколко хода напред, преценявайки хората като пешки в своята игра. Неговите мотиви са прагматични, целта оправдава средствата. Той може да бъде очарователен, когато му е изгодно, но емоциите на другите са просто инструменти за постигане на неговите амбиции. Той е като хитър лисица в курник, която знае как да манипулира и да се възползва, без да оставя много следи. Третият, психопатът, е най-мрачната фигура в тази компания. Той е като хищник с ледена кръв, който наблюдава света без емоционална привързаност. Той може да бъде очарователен и убедителен, но зад маската се крие липса на емпатия и угризения. Правилата и моралните норми са за другите, не за него. Той действа импулсивно, търси силни усещания и не се страхува да нарушава граници или да наранява, ако това служи на неговите цели. Той е като буря, която връхлита внезапно, оставяйки след себе си разрушение, без да изпитва и капка съжаление. Тези тримата – нарцисистът с неговата нужда от възхищение, макиавелистът с неговата хладна пресметливост и психопатът с неговата безскрупулност – не винаги се проявяват в чиста форма. Често техните черти се преплитат, създавайки сложни и понякога опасни личности. Разпознаването на тези сенчести аспекти в човешката природа може да ни помогне да се ориентираме по-добре в сложните взаимоотношения и да бъдем по-бдителни за тъмните течения, които понякога се крият под повърхността. Те не са чудовища от друга планета, а по-скоро крайни проявления на черти, които в по-лека форма могат да присъстват във всеки от нас. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Ако е така, моля, харесайте го и се абонирайте за канала ми, за да получавате известия за нови видеа. Споделете го и с приятелите си.